Уважаема госпожо Зумпалова, госпожо Матанова, госпожо Наплатанова, господин Чубанов, уважаеми ученици, учители, съграждани. И пак е есен. И ръждиво кафявата посланена шума се стели по улиците, покрива тротуарите, хвърчи, отгонена от вятъра и залеите в парк. Кестените тупкат в краката ти, сякаш искат да ти изплашат. Навеждаш се, вземаш един, стискаш го, а гладката му повърхност гали нежно дланта ти. Става ти едно мило, нежно, а мисълта ти те носи към онази далечна, също така топла и златна есен на 1838 година, когато в дома на панагюрското семейство Дринови се ражда отроче от мъжки пол, което нарекли Марин. Денят е 20 октомври, Велики четвъртък.